Здравейте хора, тук следващия клип на Майнкрафт. Много бързо говоря. Да нямам много време и реших да направя някакъв клип на Майнкрафт. В смисъл нямам време за нещо по-дълго. Това утре, ако има по-малко. Ей, то само и него го прибие. Ще ви смажа, бе. Мале, гледай ги тия. Гледай го толкова пак. Лате, бе. Там... Нямам време за по-игра на под... Имам време и за Sims, обаче това не ми си играе. Нямам време за... клип на по-дълга игра. О, я се качва. Всъщност това не е толкова добър. Като нещо, като тая Middle Earth. В смисъл там първи епизод трябва да е доста дългичък. Далеч. Сараните ми. Да ние требием паяци. Взехме пак Taking Inventory. Тия са бъгнати. Там нямам време за по-дълъг клип. Опа. И ще е на Майнкрафт. Следващия клип няма да е на Майнкрафт. Далеч. Добре. Нищо. Там... толкова добре да стана. Много. Там ще ги оставя. Не ми трябва целени, нито емералди. То оживял. Добре. Там... Не е много добре място, на което сме. Понеже... няма животни. Едно прасе. Да, още прасета. Ей, овце! Край. Добре, че ги видях. Ще тръгнах насам. Ела, бе. И аз мисля тук да го изкопам. Пещерата. Да я хакнем. След първия клип вече имам 5 абоната, което не е никак зле за един клип. Клипа събра 4 харесвания. Което още е по-добре. Айрама. Ще вземи кола, понеже това е полезно нещо. Той беше 2. Ма пак, кой ти ги дава? Торча трябва си да прави. Тук къде бях стигнал. Да видим там за нещо по-интересно. Не. Се разходим какви са тия пещери в тревата, не знам. Много странно са се получили, нищо няма и тук. Ми ще си тръгваме. Взехме колко айран 14, пак доста добре. Доволен съм, майка ти. Лесно стана. Тия прасета ще ги пазим. Даже ще ги хакнем. Дай, право. Право. Ела, сайти. Ако иска и някой овчичка да влезне така. Еба и с кърба. Дай. Право е, гледай, какви са послушни. Айди ти. Вътре. И ги затваряме. И си ги отбелязваме. Дано да трябва да нито светлина, нито нищо. Дано да са живи, само се надявам. Сега ти се качи се веднага. Браво. Гледайте ги, бе. Гледайте, натам си отива, бе. Право е. Е така, идеално. Перфекто. Правим така.
Ще съм малко по-мил за вас и ще ви сложа една вакуа. Ще направим така да си личи. Уф. Реде. И тук правим реде. Екстра. Трябва да съберем дърво. Гледайте какво хубаво място е. Само животните ще са ни проблем. Крави ни трият. Ще ги намерим. Само няма да се притеснявате. И отиваме да съберем дръвце. Дръвценце. Още прасета. Добре, прасета поне има. Защо ви не убия? Аз също с май в предния епизод бих прасета. Не мога да си спомня. Ами, не значение. Сега ще видим. Оп! Оле. Оплаших се. Нема се влизаме тук. Бо си го отбележим някак си. Сетих се и как. Така се вижда, предполагам. Сега ще слезем лесно. Не! Добре. Това е да си иде къде ред. По-късно, не в този епизод, ми в някой друг епизод може да го такова, още прасета и тия ще ги прибием. Така и така сме затворили две. Не трябва повече. Трябват и другите за мезе. Но пъти рапър. Това място за по-натам не е лошо. Май там много места има красиво място общо взето. Да, харесва. Там да няма пък пещера. О, добре. Пшеница имаме ли не? И тук ще ги... Извинете. И тук ще ги... хакнем. Пак. Долу. То път ще си дам само че това. Долу. И ще ги отбележим пак по някакъв як начин. Долу. Къде си другото? И тия ще ги избием. Качи се. Качи се. Качи се. Да. Качи се, ти казах. Опа. Идеално. Браво. Ще ги слушат. И ти ли искаш? Добре. Ще тях ще сложи някой друг торч, да умрат. Не знам дали трябва светлина. Ако и то съм иска и него ще го вкараме. По-късно ще си ги преместим в някаква ферма. Обаче не сега. Си го отбелязваме. Моля ти, кажи ги заколим. Охо, там това ми харесва. Абе, красиво място е, общо взето, къде сме се населили. Мисля, че... Това да не ми е селото са. На косъм беше. Да ги убием и ще им да видим. Трябва ни просто храна за сега. И ще си я подсигуриме така. По-нататък, като си направим фермите, няма да имаме проблем с храната. Това сигурно ще е в следващия епизод, да? Не знам. Ще видим. Видим. Добре, това ако ми е селото, неща ще станат много яко. Нема как го загубя това. Добре. Але стига, да. Секунда. Видим какво става. Какво иска това да върши. Секунда да...
пещера. Добре. Първо ще ги заколим и после може да се отбием до пещерата. До равини не сега, просто. Много трудно се превземат. Превземат пас. Много трудно се разглеждат. Забрах там дума, така беше. Аз ви казвам, че не съм играл от много време. Ей, то да не вземе се стъмни са. Еми, реши идем там до селото да видим какво е. Нашето село ли е, кое е? Или е друго? Ако е друго, пак нещата ще станат. Охо, край. И да си направим циганията пак. Sada бегом до селото. Да, баш нещо. Пунаци. Така ще си отбелязвам нещата. Добре. Харесва ми като местенце. Пуста отвънка, бе. Абе, аре стига, бе. Сега не гледам. Не знам вие дали въобще чухте, че ми пишат на фейсбука на телефона. Така. Не беше. Не няма. Где ти хитрото лего? Аз така ще спим. Да, събудихме. Извинете, че ям в клип. Нека се върнем сега там. Опа, не го гледай. Тебе къде не съм те видял, не знам. Ще го видя това. Ама как да го не видя? Трябва да я убием да видим за новото месо. Ето го. Умри, бе. Умри, бе. Умри, бе. Умри, бе. Умри, бе. Вече овцете освен за вълна и за месо се ползват. Ако не знаете. В 1.8 стига сме се отклонявали сега от маршрута ни. Кола ни трябва, защото няма никакъв. Не, само без бой. Само без бой. Само без бой. Добре. Набихме ги. Моля те повече. 2. Та пещера е някаква двойка джийска. Да. Колко време има още? Една много 5-10 минутки. Извинете. В този епизод виждате имаме прогресче с животните, защото ако беше като в предния, нямаше до никъде да стигнем. Мале. Не. Ох, мамо. Колко кожи имаме? 3 пати. 4. Малко. Аз мисля перспективно за Enchanting Table. Забравял съм дали зомбитата и тия работи бият животни. И заради това там съм се затворил така. Стой да. Айде, къде да? Колко имаме вече? 10. Ще ги довършим. Uh, 13. 15. Бах. Мали 18. Това беше някаква тлъста свиня.
Тук видях кол. Пати едно кол. Не знам, обаче едно. Добре, хайде. Тия ще ги избия битех. Тук ли сте? Моля ви се. Да. Живи са. Добре. В другия епизод мисля да ги привлечем натам. В по-другия мисля да търсим диаманти. Правим 28 мали. Това ще има да ядем. И да нахраним цяло село с тех. Ще почерпим виледжерите, за да ни приотиха. Това място е там, много ми харесва. Как изглежда. Как изглежда. Що шепте, не знам. Ето селото. Та. Окей. Доста убихме. Така на един път. Доста ги. Наистина. 45. Добре. Харесва ми. Може и да се спрем, обаче ще ги убием. Това легло ще го преместим. Трябва да си направим още печки. Задължително, ма трябва да намерим и кол. Клей ги тия в листата. Пати. Умната игра. Един стак ще успеем да съберем. Трудно. Не, няма успеем. Или ще успеем, не знам. Ако ти ги пуснат по 4 паржоли, ще успеем. Не, няма успеем. Ако той не пусне 6 паржоли, 3 пусна. Пак 61 паржоли, не е зле. Усетих се къде може да има, извинете, къде може да има кол. Значи аз само да кажа, зад кадър няма да играя. Май видях крава. Не. Зад кадър няма да играя. Искам всичко да го се види в епизодите. Няма смисъл, поне според мен, зад кадър да се играе. Ще оберем там фермата за тръстика. Ей, тия ни щупиха мрежата, пас, меча. Мрежата. Не съм сигурен, може би да в първи епизод, дали място, където ни спаунна имаше животни и крави. Или не. Не знам. Ще видим. Според мен да си играе зад кадър е глупаво, защото вие в епизодите само гледате какво съм направил зад кадър, а не гледате какво правя. Не е това смисъла, поне според мен. Каква ферма ще си направим? Мали. Аз ако ще игра зад кадър, това не е оцеляване ми, е да покажа какво съм направил. Мога да си пусна някакъв свят и да покажа. Това е също едно. Храната ни свършва. Нищо. Даже имаме едно овчешко месо. Гледайте и тия кастърчета. Майко. Тук имаме. Тук имаме 14 айрон. Какво трябва да направим? Печки. Да си оставим тук ненужните неща. Къде ни е тук? Трещина ми трябваше. Мисля и сега да обера фермите и да свършвам клипа. В другия епизод или ще правим ферми, или ще копаем. Едно от двете.
Ще ги засаждаме. За да има после какво да ядем. Пак. Те ферми по-скоро време с семената, които взимаме от тях. Ще ги обереме всичките, няма ги съдим. Ще направим една голяма ферма. Което мисля поне, че ще е по-удобният вариант. Картофи. Добре. Аз се бех радвал, че съм взел картофи, но съм зле. То селянин мога да го използвам, но не знам. Са и моркови, ако има просто за перфектата. Ще е много добре. Приоритет ни е да направим ферма за крави. Моркови. Добре. Благодаря ти се, че те намерих. Ще ги засадим обратно. Пред това не трябваше да го правим нещо. Добре. Още ферми има ли? Това бе пораснало. Едно. Ще го взем. Та има ли още какво да обираме? Не, мисля, че не. Мисля, че се стъмва. Че какво стана тук, ще не знам. Мисля, че се стъмва, така че мисля да приключвам този клип. Благодаря, че гледахте. Ако ви е харесало, му харесате. Аз бях Star Gamer BG и да.